Освен нерви и адреналин, трябват и пари. Добър вечер, доктор Болтаджиев. Добър вечер. Доктор Николай Болтаджиев е член на управителния съвет на Националното сдружение на частните болници и е директор на болницата Света Богородица в София. Сега, по отношение на нервите, адреналина и така нататък, министърката добре говори, но вие сте притеснени от това, че е възможно здравната каса да наложи тези фиксирани бюджети. Чухме шефа на Лекарския съюз, който категорично е против това. Как би се отразило на работата ви всеки ден? Естествено, че няма да върнете никого, но... Да, аз мисля, че нещата са много по-прости и че грешката е в посоката. Съгласете се, че имаме едни пациенти, които трябва да се лекуват, нали? Те се лекуват от лекари в лечебни заведения. Трябва да се съгласим, че на тези лекари и лечебни заведения трябва да се плати това лечение. Тук чуваме от седмици, не, то от години, се чуват едни мантри, няма пари, затова дайте или да не плащаме, или да ограничаваме достъпа на пациента. Много е просто. Парите или трябва да дойдат по линия на бюджета на Националната здравноосигурителна каса, или да се регламентира доплащането на пациента. Каквото и друго да се прави, няма как, съгласете се, да се лекуват пациентите без пари. Всичко е палиативно, както бихте казали и вие. Да, то не е палиативно, то в крайна сметка рефлектира върху пациента и върху лечението. А тези нови идеи на министърката, всички болници да работят по всички пътеки и всички болници да имат спешна помощ? Да, и тази мантра я чувам от 2-3 седмици. Тя ми е много странно, защото и в момента всички болници включват договори и работят по всички пътеки, на които отговарят. Изглежда, тя не е наясно с това. И в закона, и в момента всички болници работят и по спешност. Ама тази всички... разлика, да, че на едни се заплаща тази спешност, а на други не се заплаща. На големите държавни, аз чух сега какво каза, които приемали тежките случаи, точно на тях им се заплаща тази спешност. А на много общински, които също работят по спешност, или на частни, тя не се заплаща. Ама има ли специален подбор на някои болници да си избират, как да кажа, по-трудните пътеки, които се заплащат повече? Общо взето това искаше да кажа министърката, но тя не смее много да ги артикулира нещата по-остро. Да, да. Нормално устойностените пътеки, ние знаеме, това е масова тайна, както всичко здравоопазването, че там се дават пари на джипите да се изпращат в определени болници, дават се пари в бърза помощ. Аз веднага искам да успоря за днешния пример, където тя даде примера, че големите болници, които поемали, видите ли, спешността и тежките случаи, това не е вярно. Те не поемат... Тук не става въпрос за пътеки. Пътеки и сега всички болници са сключили... А за какво става дума? Тук става въпрос днеска примерчета за една пациентка, възрастна жена, която е в тежко състояние и поради възрастта, която обикаля 4 държавни болници в София, една общинска. И никой от тях, точно от тези, които трупали дългове заради тия пациенти, нито една от тях не я приема. Аз се обзалагам, че може да я приема някоя частна болница. А защо не отива тя там? Защото всички знаем, съобща тайна е, че в тези държавни болници също идват немалко постъпления от самите пациенти. Тези постъпления идват или на каса официално, или пациентите неофициално доплащат под масата. Добре, темата... Последно изречение, защото да обобщя това, което доктор Болтаджиев предлага, или да идват парите от здравната каса, или да се въведе по-голяма степен на доплащане от пациентите. Това и сега го има доплащането, но това е посоката е обратното. Добре. Тема с продължение. Ще видим сега при липсата на пари в здравната каса какво ще стане.